Здравейте, потребители на YouTube и VLOG. Сега с Lootpacker ще направим поредица на Minecraft в сервера Legit. Кажи нещо. Ами, да, ние ще се развиваме в сервера. IP-то му ще бъде отдолу в описанието и нека започваме. Да, поговорим нещо повече за сервера. Като начало. Ами, значи в сервера той е публичен, има доста хора. В него има няколко админи, Owner Термито, Garden Owner Диана и има модератори, които не ми се четат. След това, другото, което е доста важно, че в сервера можете да станете супер юзер. Можете да прочетете в сайта повече чрез SMS. Който ще бъде пак в описанието. Да. И да, това е. Сега събираме дърво и може би... Също така може да закупите и VIP, има, нали, там ефективност, горене. Да, може някой предмет да плащате пари, за които той получава по изборен чант. Примерно може на мечовете да си слагате Sharpness или пък на Ball Power, ако не ви достига. Такива енчанти, които са доста важни. Има и PvP, но самия сервер не е PvP, ми има арена и да. Колко дърво събра? И сега само обърна това ще ти кажа. Аз 21. И аз 21. Добре. Хайде, сега предлагам да се нанесем в тук долу. Добре. Аз ще направя workbench и може би... Лопата мога да направиш. Да. Аз ще направя кирка. Сървъра не се дължи на голяма популярност, но все пак си има редовни хора. Ако искате да станете, нали, по-добър ранг, трябва да сте доста редовни и наистина да полагате големи грижи за доброто на сервера. Екси е супер юзер, аз не съм, защото не знам, защото преди исках, но сега не се занимавам чак толкова много, но той ме накара да снимаме. И така. Добре, дай малко къбълстоун да иде да направя... Тук, добре. Ни трябва печка. Тук няма смисъл да си правим дърво, защото с ръбари никой не спи почти. Това ще са въглените. Това е един от серверите, в които може още от първата нощ да си направите къща, защото той е... Имам доста модове, които улесняват, ако сте нови в Minecraft. Сега ще видим дали на определен ден от седмицата ще снимаме или... когато... Всеки ден, да. Да, и малко дърт. Тук да. Заповядай. Ето. Да разширим или това ще е за първата нощ? И за първата нощ това чакай малко да поправим тук, ако искаме малко покопаме надолу. Аз това исках да ти кажа. Път, добро намерим нещо. Епизодите няма са много дълги. Ще са максимум 10 минути. Да. И толкова трябва повече. Добре, аз направих точове. Трябва да намерим храна. Ама друг епизод. Аз имам Apples, така че няма никакъв проблем. Малко покопам тук.
О, трябва да си направя кирка, аз забравих. Така. Каблстон трябва ли? Кобелстон не. Не ми трябва. Добре. Ще да направя чест. Трябваше да направим врата да ни спамнат някои юрги, ама... Абе, добре. Така, ай надолу и да боже ера. Другото, което е, че когато нали, ние може да си създадем някакъв екип, защото това е само единствено за популярност, пък и все пак ние искаме да рекламираме сървъра и да. А пък сега нещо повече ивенти се правят, които са всяка събота и неделя. И ако сте играли преди ресета, сега има малко нови игри. Да. По-различни са. Да, има Hunger Games, Spliff, Capture the Flag, Mob Arena, PvP. То не е чак като игра, ама... Практиката на джампа на ивент, дето е. И мисля, че имаше още една, ама не мога да се сета. Пейнбол. Да, и Paintball. Трябва да има още една-две, не знам сега. Доста е забавно. Чай ще има взема торча. Абе аз имам бе, аз имам Аз ги 15. взимам така. Едело. Оф. Ето. Колко минути станаха? Още има, още малко. Охо. Упс, опа. О. Секси. Кради железото. Аз намерих само въглен. Охо. Опа. Я ела зад мене. Ела тук. Виж къде съм. Идвам. Чакай, тук им намерих айрон. Секунда. Купвам си кола, аз и изведнъж падам в някаква още една мина. Май тук ще намираме много неща. Но не ми да оберем кола, или ти да разгледай тук, аз ще обирам кола. Аз събирам Тук айрон. да оберем мината и ще да спираме. Знаеш, ние сме като циганите. Като видиме айрони, трябва да се краде. Така... Да. Ще се щупи кирката още малко. Лазурит намерих. Браво. За малко е цопна в лавата. Айрон. Намерих аз 7 айрон. Аз намерих хилецата, там някъде. О, равин! Секси. Аз пък... Уау! Какво намери? Шет, падна в лава. Няма да умра, аз съм секси. Той има бак. Секси. Няма да умра. Изгасих се. Едно айрон. Защо само едно айрон ми се падна? Охо! Ела тук има много айрон. Ами добре, изчакай само, че много се бях спекал. Щеше да умра. Колко е това айрон, бе? Колко айрон има? Аз ще е малко по-дълъг, докато... Другите ще са по-къси. Да. Защото е първи епизод и... Не защото е първи епизод, защото намерихме... Знаете. Ма трябва да е до къщата. Ами иди. Да си направя айрон кирка. Ами може да вземеш и моя... Имаш ли workbench? Workbench да, отвънка е. Къде е? Пред къщата. Ама аз някъде се загубих. Аз не знам къде съм. Да. Кофти. Ами сега ще се върнем. Намерих къде съм. Паднах! На две сърца съм. Не паднах. Флава? Аз ще намеря айрон тук.
После си трябва да скачам някакси по някакъв странен начин. Аз ще умра, аз нямам храна. Еми то и аз. Няма използвам фиди, защото... И съм гладен много и кирката ми се щупи сега. И съм някъде на неизбежно място. Абе, къде си ти се правиш на... Абе, Ето в ма някаква зад мен. вода съм. Как да се кача? Лут, имаш ли храна? Не. Ома гъ, аз ще умра. Гу, така ли? Не знаех. А! Голд! О, ма Как мина, бе? отгоре паднах. Трябва да се върна някак си на... Тъпото ми. Лут, имаш ли Голд. такова? Какво бе? Дърво имаш ли? Да. Я направи един workbench, моля те. Добре. И колко дърво имаш? 9. Добре, ще ти ми за workbench и две такива пръчки. Но много съм гладен, аз ще умра. В това, като умра, ще пише бак. Какво трябваше да направя? Клечки. Пърнес. Ох, ти ли служи печка, защо? Мерси, не трябва да... Такова желязо, първо. Аз мисля да се самоубия. Чу ли? Как? Еми ще останеш, а те ще самоубия, после ще напиша бак, ако... Не е проблем. Ама ние как ще се върнем? Еми ще намерим пътя. Обратно. Няма как няма как читне или нещо. Същи ли се? Да така мисля, че ще има някакви диаманти. Не знам. Аз вървя. Иди. Ох, някакво ме уби. Бак. Аз ще си оставя тук айтемите, чай да направя. Не, къде си остава айтемите? Не знам. Ще ги оставя. Много хубаво място. Ама, не да ми пече айрон. И сега ще самоубия. Това е Браво. спалма. Не сте го виждали, не? Ето вече съм гладен. След няколко минути ще спирам вече епизода, само да убереме тука. Но аз се качвам отгоре по някаква вода. Че сега какво ще намеря място. Това къде се качил. О, да! О, да, секси нагоре! Yeah, секси! Come here! Айде, айде! Паяк! Тук колко неща намерих. Навън е нощ. Диаманти намерих. Ама да, ранкирка имаш ли? Имам. Ето взимам ги. 1, 2, 3, 4. На лава са! Не! Махни се тъпа лава! Тъпата лава. Излязох на някакво 6 място. са. 6. Браво! Секунда, само като намеря къщата. Не мерия. Ще се опитам. Може да обра малко пред стола. И колко неща намерих. Тук само ги обра и ще спирам епизода. Югот получи 192 лева.
Браво на мене, бе. Колко диаманти имаме? 6. Браво. Зомби, умри! Спирка ще убия, бе. Само да вие тук има ли нещо? Ще спирам. О, аз се върнах откъдето дойдох. А фобирам го да я спирам вече. Наистина, окончателно. И това беше епизод от нас. Довиждане в VBOX и YouTube. До следващия клип.